Чай, не ме интересува, че деш предпускам по това. Не, чакай. 3, 2, Ти си 1. в коя група? Ти си в мелецата, значи трябва да тичиш към квадрата, че. И в айс фазата ли? Defensive. Kill the bitch, thank you. Сето, между другото, много важно за теб след този бос да не лутваш често, оставаш на мен. Нема падне тринката, аз го имам на Не, ти Warrior. не лутваш. Като убим боса, скачаш направо от тук. Раза ти кажа ли, че аз го имам на Warrior? Скачаш от тук. Без парашут. Ще го направим на нормал някакъв. Дръпнат ли, бе? Да. What? What the fuck? Добре, Да. Чакайте какво стана тук, хора. Аз даже не разбрах, извинявам се. Къде ти знаеш, къде ти знаеш. Знам, ти постоянно, значи то номер всеки път ми го върти. Взимам ягодата и после чай! Всеки път. Аз тук се насирам да пускам. Всеки път е! Тебе, де не оди погащи, молим ти се, пустил съм ка. Тебе, де молим ти се, бе, човек. Еди, всеки път лъж погащи, бе. Правиш! Всеки път да Аз правиш. се искам като тъй като психопат и се моля да ми върне агрото. It's fine, it's all good. Чакам се. Тръгваш с полшенка, само да питам. Че със сигурност се бори с DPS като мен. Полшънка ли? Аз нямам полшънки от около 3 месеца. 3, 2, 1. Strength of the earth, hear my call. Ага. Shield them in this dark hour. The last defenders of Azeroth. Вземи ягото. Ага. Айде. 3, 2. Тето ни бърка. Айде, давай, айде. По-добре ли? Виж, има колан. Мръдил там са да го взема, брат. Да, виж, има колан, ми хареса, да. 3, 2, 1. Просто не е падал крит и спрен. След първите два уейва ли Цецо отива или първия? След първия уейв, след първия. Той е така в момента. Мелета рейндж така в момента. И другите боси. Добре, Явно имаш слонове около тебе. Ако стана ли да приключим? Да. Не бе, топ. Как не мърдай, искам да седа до тебе да приличаме на Power Ranger. Малка. Ти с AMD, ли искаш да го правиш? С IFX, чек стой. Той full AMD иска да го направи. Ми даде MM. Какво ми пращаш сега? Това е видеокарта. Брат, това е супер странно. Изглежда много Five. яко. Кейс е билднато по него. Кейс струва 750 долара. 1. Как сте? И праща ти моите. Колко е сладко, бро. Това прилича на 100. Това прилича. Бро, тебе сте замерили с нещо, като си бил малко. Слушай, Какъв стол, бе? ако го видя, това ще седна. Това е табуретка. Да ме бопа. Така че мърдам от ляво и от дясно и след това започваме да се стакваме на поръки. И последния път не се получаваше. Аз се започвам. Последен рейчек вече за да пускам. Светло, имаш ли храна в тебе? 3, 2, 1. Дайте, убийте клипа, защото трябва да се направи.
И тогава съм фан. Така вече. Добре, дай да видим какво да е. О, идеално. Мина това. Давай. Събирай. Скарай какво да. Nuclear blast. Това съм вече на ми. Grip soon. Игнорирайте клипа, игнорирайте клипа. Крипа на мен не го барите. Left roll. Добре, просто не робите със сигурност. 2 vault. Давайте. Аз ви кажа, че трябва да го убиеме веднъж. Трябва един път да го убиеме, човек. Ние с цвети сме го. Трябва да личите. Къде сте? Той ще го дам. Това е биз за всички кастери. Така че, роло. Всички кастери и Радо явно. Те са идеални. След отивам шититички. Bro, what? Случи ли съм? Actually, да, отидохме на Бакен Барите, by the way. 3, 2, 1. Fuck off! Добре, Използва ли си potion? имате една минута брейк. What? Върне potion-ката, човек. Това е като... О, тента. Май беше така. И всички са Tentacle, първия паразит, го стакваме до това и убиваме Tentacle. Прав си, Борен. Гледайте къде се намирате. Но, за това паркираме паразита на Азол. Така че да няма никой там. Parasite on Fukena. What the fuck? Няма да коментирам. Не, на квадрата. Impale. Окей, what the fuck, не знам как успяхме това. Джайн, сега трябва да се спусна кулдауните. Да. Мога да спреднеш ренда, ако имаш желанието, обаче не трябва да се пускаш Blackstorm до момента, в който не излезе втория паразит. Паразит. Първия паразит. Parasite on Borto. Бора, отиваш там. Ставате в The Dev Zone. Не знам защо искаме да заставаме в Dev Zone. Do not go to the Dev Zone. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Тентикали. Добре, браво. Да. Пазете всичко за тентикъл след малко. 50 секунди. Той ще 45 секунди. Бием ли всяка? Мисля, че... не го биеме, не тентикъл. Пазете си всякакви кулдауни, всичко да ни трябва за... Още на края на болта. Добре. Няма това. Реснете го. Плиз. Само аз няма да дам. Impale. Убивайте Бог. Браво, добре, супер. Идеално! Единственото, което трябва да хендълнем от тук нататък е следващия бързи. Идеално. Сигурно на последното. Много внимателно с тебе, че сега не биеме демиджа на това. Сваляме 5%. Target change. Добре, спрете бие. Дайте ви убивате едно. Бие бос, сваляме го. Давайте. После. Има един последен, който е на 5%, трябва да го хендълме. Трябва да се лоутрап на него. И супер много е улти. Всеки момент се появява. Давайте. Дайте, бивайте бос. Това е. Готови сте. Това е. Браво. Може да се ползвате трима за всеки случай. Така, искам да... Няма да се. Куитвам играта. Той ли беше цялата работа? Той ли беше? Абе, 5 месеца да стои ли си тупих пръстите, ей. Чакайте да видим какво ще падне, бе. Стойте малко сега. Експериментал, аз за това го взех, аз си знаех. Вау, 2 Дрейка, by the way. 2 Дрейка. Никакъв лут. Тук е само Готови сте. Well done. Браво, Содори. Подозирам, че следващата седмица би трябвало да го убием на 11 някъде. Така че... Ето 11%. Какво? Не, 11. 11 за Не, теб. това не е за теб. Пати лъжец. 12 за всички останали. В БГ гилдията Пори. И така, Лека, освобождавам ви, правете какво знаете. Браво на всички, много добър рейд. Ева. Поздравления. Аз ви казах, че последният е много по-лесен.